Е, най-фотогенична, Да. Плащам си сама сметките, наймите и така нататък. Ако продължава същото положение и закона не бъде отменен, аз оставам на улица. И то няма да е много далече, най-вероятно след нова година, просто непосилните найми и това, че си карам всички пушачи да излизат отвън, при положение, че заведението няма нито един пушач, за мен е дискриминация. Абсолютна и тотална дискриминация на хората. Могат да пушат и могат да не пушат. Утре ще ни забранят пържолите, алкохол, защото е вреден за черния дроб и така нататък. А в същото време не правят нищо за народа. Поставят всички на улицата, обричат много семейства да гладуват, много деца да не ходят на училище, защото родителите им не могат да им осигурят най-необходимото. Поправка! Поправка! Поправка!